Древният град Амфиполис. Градът е основан през 438-7 година преди новата ера, по времето на Перикъл от атинския пълководец Агнонас. Това е голям успех за атиняните, чиято основна цел е да осигурят контрол над богатата долина на Струма и мините на Пагеон. По времето на македоните, Амфиполис се очертава като важен град на Македонското царство с вътрешна автономия и значителен икономически и културен просперитет. След завладяването на Македонското царство от римляните 168 година преди новата ера, Амфиполис е определен за столица на първа римска провинция Македония. Римската епоха е период на просперитет за древния град Амфиполис в рамките на римския космополитизъм. Спирка на Вия Егнация, на гръцки Егнатия, Одос, древен римски път на Балканите и столица на богат географски район. Градът процъфтява икономически и културно. В югоизточната част на античния град, в пространството между вътрешните и външните стени на крепостта, може да се види античният гимназиум на Амфиполис, една общинска сграда за военното, спортното и духовното възпитание на тогавашната младеж. Вероятно датира от края на класическата антична епоха до ранните имперски години. Централното място заемат баните, където съществуват помещения за къпане с древна водопроводна система от глинени и оловни тръби. Прави впечатление монументалното стълбище, което води към гимназиума, както и здравата, стабилна, закрита спортна зала за тренировки при лошо време. Пред нея се намира открита спортна площадка за занимания при хубаво време. Също така са открити два антични храма, вероятно светилища за божествата Хермес и Херкулес, защитници на атлетите, олтар за жертвоприношения и система за резервоари. Елинистичният дом в южната част на града, западно от гимназиума, е най-добре запазената постройка, разкопана в Амфиполис. Това е типична сграда от елинистичната епоха, с периститлен вътрешен двор и сгради около него. Дворът е с подова настилка от обикновена мозайка. Запазени са две сгради от северната страна, чието стени са високи и украсени с рисунки. Една римска вила се намира югозападно от раннохристиянските базилики, датира от 2-3 век от новата ера. Изпипаната конструкция и изключително качество на мозайките свидетелстват за вероятният обществен характер на тази сграда, която може би е принадлежала към по-голям архитектурен комплекс от римско време. Разкопаната част от сградата изглежда е позиционирана във вътрешен двор, в центъра на който се намира кладенец. Дворът е павиран с правоъгълни плочи. Помещенията са подредени западно, южно и северно от двора. Особен интерес представляват мозаичните подове с митологични изображения, които са запазени с два коридора и едно помещение в западната част на вътрешния двор. Древните градски крепостни стени представляват съоръжение с дължина около 7450 метра, което е обграждало града от всички страни. Второ вътрешно ограждение с дължина приблизително 2200 метра е съществувало в Акропола. Разкрити са впечатляващи останки от крепостната стена, които датират от класическата елинистична епоха. Най-важната част от стената е близо до река Струма, с укрепени порти, големи тръбопроводи за отвеждане дъждовната вода и впечатляващо стълбище, което води до крайбрежната част на стената. Друга важна част се намира при портата на старинния мост, която е и най-голямата и укрепена порта на града. Древният дървен мост датира от 5 век преди новата ера, класическия период. Основните му са дървени колони от дъбово дърво. Представлява особен и уникален интерес. Открити са стотици колове, забити в песъчливата почва на брега, които принадлежат на две хронологични фази – по-ниските на класическата елинистична епоха, а по-високите от римско и византийско време. Този мост се идентифицира с моста, споменат от Тукидид, като мястото, което е превзето от патриянският генерал Брасид през 424 година преди новата ера.
паметно място за серската префектура е лъвът на Амфиполис, един монумент с височина 5 метра и 30, паметник на епитафийната скулптура от 4 век преди новата ера.